Мечтаете за собствена къща? Абракадабра! Искате да смените старата трошка с нов автомобил? Абракадабра! Отдавна искате да заведете семейството на почивка в екзотична страна? Абракадабра! Не се надявайте на чудо! Фокус, фокус, препаратус! Магичната осмица от български спортен тотализатор! С печалби до 200 000 лева! Магията да печелиш! Вече във всеки тотопункт и в партньорската мрежа!